Здравейте, аз съм Теодора. Обичам децата, защото те са много лъчезарни, много енергични. Обичам да играя с тях, да прекарвам времето си по съвсем различни начини. Обичам да отговарям на техните въпроси. Смятам, че от тях мога да науча много, без значение дали са малки деца или дори бебета, или пък по-големи вече на училище. И както те могат да ми дадат някакъв ценен съвет, опит или преживяване, така и аз мога да дам на тях. Обичам много изкуството, най-вече рисуването, пък и музиката. Обичам книжките, да чета приказки, пък и да измислям свои. Обичам да се разхождам в парка и общо взето природата. Така че за мен това би било едно много красиво преживяване, незабравимо. С всяко дете ще бъде нещо уникално. Въпреки това, съзнавам, че е нещо много отговорно. Все пак това са едни малки същества, напълно невинни, за които аз трябва да нося изключително голяма отговорност, така че трябва очите ми да се отворили на 4.